Здравей на всички от мен, аз съм Тонита Жордон и както вече ви обещах, втората част на българската презентация на Kairos Planet е също вече факт. Днес ще се концентрирам изцяло върху маркетинговия план и възможностите на кариера в Kairos Planet. В първата част на презентацията ви представих дейността, продуктите и пакетите в Kairos Planet, но пропуснах да спомена, че вие имате възможността на не само един пакет в Kairos. Напротив, вие имате право на 6 активни пакета под един IP адрес. Условието е само да са на различни лаптопи или компютри. За тези, които решат да закупят повече от 6 пакета, на тях им е нужен още един IP адрес. Също така за тези, които все още не са разбрали каква е точно дейността на Kairos Planet и защо на тях им е нужно нашето дисково пространство, съвсем накратко ще ви обясня. Kairos Planet обслужва данните на доста големи компании, които не се съхраняват в един централен сървър, а се разпределят по хиляди компютри по цял свят. Така могат да се защитят данните на клиентите и да се предпазят от хакерски атаки и злоупотреби. В някои от следващите презентации или вебинар ще ви обясня всичко подробно или може да се обърнете и по всяко време към мен. Сега ще премина към съществената част на презентацията – маркетинговия план или така наречения мрежов маркетинг. Доста хора са запознати с този бизнес модел, но не всеки знае какъв е потенциала в мрежовия маркетинг. Сега ще ви покажа какви нива на кариера вие може да постигнете и съответно какви ще са вашите печалби. Накратко за мрежовия маркетинг. Годишен оборот в световен мащаб 167 милиарда долара. Годишен ръст от 8,5%. Според проучванията, 70% от хората избират мрежовия маркетинг за свой основен бизнес. И около 84% от хората са постигнали 100% успех. Кариерата в Kairos. Това са процентите според нивата на кариера, които вие може да постигнете в Kairos Planet. И сега ще преминем към единичните слайдове. Първото ниво, което вие може да постигнете в Kairos е Assistant, което ви дава правото на 3% бонус дълбочина от трето ниво. Това означава, че от първо ниво вие винаги получавате вашите 15% комисион, независимо с какъв пакет сте стартирали. На второ ниво вие получавате винаги 10%. Значи, на първо ниво вашите комисионни са винаги 10%, независимо колко партньора имате на първо ниво, и на второ ниво вие получавате винаги 10%. А бонусът дълбочина е от трето ниво. Значи като асистент вие получавате 3% бонус дълбочина от трето ниво. Следващото ниво, което вие може да постигнете е менеджер, което ви дава правото на бонус в дълбочина 5%. На първо ниво вашите 15%, на второ ниво вие си получавате вашите 10% и от трето ниво вие получавате по 5% бонус в дълбочина. Това означава вашите минимум 3 активни партньори под вас, които минимум трябва да са активни с сребърен пакет, както и вие също. Те също трябва да имат 3 активни партньора под себе си с минимум сребърни пакети. Това ви прави вече или вие минавате в статуса менеджер, което ви дава естествено правото на 5% бонус в дълбочина. Следващото ниво е senior менеджер. Първо и второ ниво, вече ви го обясних. Трето ниво е когато един от вашите партньори, ако минимум един от вашите партньори е станал активен и неговите партньори също са включили в Kairos Planet също 3 нови партньори, вие сте вече в статус Senior Manager, което ви дава 7% бонус дълбочина от трето ниво. Следващият статус е Master, 10% бонус дълбочина от трето ниво. Виждате по самата схема какво трябва да се случи, за да станете или за да получите статуса Master.
Значи, вие, 3 активни под вас с минимум сребърни пакети, под тях, естествено, всеки има също по 3, които са с сребърни пакети минимум и така надолу виждате самата матрица, самата схема, как се развива и вие сте вече при тази схема, която се получила, вие сте вече в статус мастер, което ви дава 10% право на бонус дълбочина от трето ниво. Следващото ниво, което може да постигнете е екзекутив и ви дава правото на 15% бонус дълбочина от трето ниво. Това означава, вие трябва да имате вече не само 3, а 6 активни партньора на първа линия, които да са минимум с сребърни пакети активни и да са постигнали също нивото мастер. И това ви дава правото на 15% бонус дълбочина от трето ниво. Founder Executive е следващото ниво, което вие може да постигнете в Kairos. 17% бонус дълбочина от трето ниво. И вие виждате, тук на първа линия трябва да имате естествено 6 активни човека, които да са минимум с сребърни пакета и да са постигнали статусите 3 от тях мастер и 3 от тях екзекутив. И това вас ви прави Founder Executive, което ви дава право на бонус 17% в дълбочина от трето ниво. Следващото ниво, което може да постигнете е консул, което ви дава 20% бонус дълбочина от трето ниво. Виждате самата схема. Вие трябва да имате 6 активни партньора на първо ниво, които и 6 да са екзекутив и вие сте вече консул. И това ви дава правото на 20% бонус дълбочина от трето ниво. Founder консул. 22% бонус дълбочина от трето ниво. Виждате каква е схемата. Трябва да имате минимум 3 активни партньори, които да са екзекутив и 3 активни партньори, които да са консул. И това ви дава правото на 22% бонус дълбочина, което ви прави Founder консул. Следващото ниво е амбасадор и ви дава правото на 25% бонус дълбочина от трето ниво. Виждате схемата, значи вашите 6 партньора, които са на първа линия под вас, минимум 6 партньора, трябва да са вече на статус консул. Вие сте вече амбасадор. Това ви дава правото на 25% бонус дълбочина от трето ниво. Founder амбасадор. Схемата също я виждате. 3 от вашите партньори трябва да са консул и 3 от вашите партньори трябва да са вече амбасадор. И вие сте вече Founder амбасадор, което ви дава правото на 27% бонус дълбочина от трето ниво. Chief амбасадор. Това е статуса, към който всеки се цели в Kairos и ако ние сме упорити, рано или късно естествено ще го постигнем. Chief амбасадор ни дава правото на бонус в 30% бонус дълбочина от трето ниво. Това означава, че нашите 6 партньора трябва да са и 6 вече амбасадор. Ние вече сме Chief амбасадор и сме постигнали нашия максимум в Kairos Planet и имаме правото на 30% бонус дълбочина от трето ниво. И това не е всичко. Също така има и matching бонус. От позицията екзекутив получавате за партньорите от вашата структура с над 5 поколения динамична компресия, 1% от техния доход. Leader Supporting бонус. От 1% до 2% от оборота на партньорската линия, започваща от позицията екзекутив. Това важи за квалифицираните линии, които не са от нашите квалифицирани линии. Разбирай, където липсва ваша квалификация. Фирмата изплаща 5 нива в дълбочина на компресираните неактивни партньори. Generation бонус. 1% от продажбите на двете най-силни линии в рамките на структурата, започващи от нивото на консул. В случай на продажба за тези две линии и ако 70% от общия обем на продажбите не са надвишени. Световен пул бонус.
1% от 3-месечния глобален оборот с разпределение на всеки 4 месеца сред най-успешните партньори в зависимост от техния принос за оборота. И последния слайд в тази презентация. Среден месечен доход от нива в кариерата Kairos Planet. Вие виждате, в началото все още на асистент или менеджер, това са, бих казала така, що годи нормални доходи. Кариерното ниво го виждате в лявата страна, дохода е от дясната страна, значи на ниво асистент вие получавате средно месечно около $750. Ниво менеджер вие получавате около $1500 месечно средно. Сеньор менеджер около $3700, мастер $11,000, екзекутив $18,000, Founder Executive $41,000, консул $107,000, Founder консул $418,000, амбасадор $1,318,000, Founder амбасадор $2,580,000 и Chief амбасадор, нашата цел, $4,430,000. Извинявайте. Това, което виждате, това е среден месечен доход от нивата в кариерата в Kairos Planet. Колко вие ще постигнете? Това зависи всичко само от вас. Колко сте, дали сте амбицирани, дали сте активни и колко искате да постигнете във вашия живот. За сега това е от мен. Ако имате въпроси към мен, може да се обърнете по всяко време. Повечето хора знаят как да се свържат с мен. За тези, които не знаят, под самата презентация в YouTube също ще посоча и моя Facebook и Skype, как може да се обърнете към мен. И само ще ви помоля, човека, не се регистрирайте директно при мен, ако не сте получили видеото от мен. Регистрирайте се при човека, който ви е изпратил това видео, човека, който ви е представил компанията Kairos. Така естествено, значи презентацията, която правя, аз я правя, за да помогна на моите партньори, за да могат да представят компанията Kairos също така, както я виждаме ние, така каквато е компанията и това, което предлага самата компания. Така че регистрирайте се при човека, който ви е представил това видео или тази презентация. И естествено, ако имате въпроси, може да се обърнете по всяко време към мен. На всеки въпрос мога да ви отговоря. Там, където аз все още не мога да говоря, естествено, работя в доста стабилен екип, в който ние винаги си обменяме опит и си помагаме взаимно, така че винаги ще намерим отговор на вашите въпроси. Благодаря ви за вниманието и ще се видим в едно от следващите видео или следващи презентации. Благодаря ви и до чуване!